Вижте, вериги са потънали в ръцете му. Държат го слаб и сам на този проклет мост с прилежно подредени черепи. Мост, сякаш изграден от сухи корени, опасно наклонен напред. Босата, забулена фигура, вероятно негодува, че на моста между живота и смъртта обречена е тя да страда. Фонът е погълнат, къде от изпарена вода, къде от мрак. А странно дърво сякаш расте, отгоре надолу, сухо и разпиляно. Но може би най-странното е, че когато човек се вгледа, забелязва, че реката, която тече долу, е твърде жива, твърде цветна, блещукаща като син пламък. Сякаш това е потъпканото щастие на всички мъртви. Щастие, което няма да достигне никога до фигурата на моста. Щастие, което е толкова близо, а само се стича и се спуска далеч, надолу. Но дори и то не носи покой и се превръща в горяща гибел.